Започваме от финала. Героят на Ръсъл Кроу, генерал Максимус, рухва мъртъв на арената. Да го видим още веднъж. Обърнете внимание на земята. Тя е съвършенно гладка. Но, секунди по-късно, земята вече услужливо се е надигнала като възглавничка, за да му е по-удобно на Максимус. Ако не ви се вярва, вижте и следващия кадър, в който гладиаторът издъхва. А най-добре всичко се вижда в общия план малко по-късно. Да върнем лентата отново. Продължаваме с една ранна сцена от филма. Генерал Максимус е все още жив и наглежда войските си след една от битките. Това, което обягва от зоркия му поглед, е, че в лагера на римляните се е промъкнал един неканен гостенин. Гледайте внимателно между Максимус и коня, на който ще даде ябълка. Не го ли видяхте? Мигнахте. За вас ще го върнем. Ето го! Неканеният гост се оказа пришелец от друга епоха. От плът и кръв. В изтъркани джинси и бели маратонки. Следва най-епичния гаф. Намерихме го в прословутата батална сцена, изобразяваща битката за Картаген. Ако до сега сте си мислили, че най-характерното за една бойна колесница е два коня и две колела, жестоко ще ви разочароваме. Оказва се, че най-характерното е една газова уредба. Тази колесница не се нуждае от коне, а само от шофьор. На шофьорски жаргон казано, римляните се оказаха големи газари.